Здравейте, аз съм Интоминус Рекс и добро дошли в днешният епизод на Geometry Dash. Но защо съм в Brawl Stars и ето защо, защото съм взел цели два бокса, Мега Бокс и Brawl Бокс. И сега ще ги отворим. Сега влизаме вече в Geometry Dash. Както виждате, аз съм имал всичко, разбира се. То не бях аз, а един приятел, в смисъл, това е моят телефон. Вече е моят приятел ми мина. И има с приятел. Аз сега ще трябва да ми дам на второто ниво камера. Това се вече го имам да бъдете включително. Очаквайте още видеа на Minecraft сезон 1, сезон 2 го изтрих, смисъл не е във YouTube видеата, то по-скоро бяха само стримове. Няма да вземем видите. Така, втори опит, ама... Съжалявам за тези реклами, но Geometry Dash такава. Мини Го. Не е Мишиган, така че... А ако не знаете, Мишиган е такава. С трите. Ето я долу, о май гад. Разбрахме живота. О май гад. Два опита. Три, хайде нека да са три. Два опита. Добре, това не се бри. Не бях опита. Два опита. Така. Пам, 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 пам. А, хора, ако помните, кога това вече беше преди сигурно по-малко седмица, като бяхме само 128 абоната, вече сме 138, т.е. качихме вече с 10 абоната, а сега чакаме 140 абоната. Ай също така, вече мисля да се променям снимка, защото аз бях обещал, моята не аз за сигналите, бях обещал на 130 абоната да се променя снимката, обаче трябва да гледам коя ще е по-яка, ако не намеря такава, мисля тази да се стане, но нищо ми... What? Не! Брат, не, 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 един опит имам. Защото вието вече стане много дълго.
Sto ne se brin. O proste rade cu mine din pat. I după aia și gliram cu ea snimcă de... Neamă de neacuia ta care spucină. Prima rând, după aia e oazer, mă, să ca snimcă. Zdam de zică că se mi spune. Oazer. Hai să ești ca hora. Очаквайте видео на Brawl Stars с един мой фен, който почти от всяко видео ме е писал и иска ще снимаме двамата. И чак сега, това беше сигурно за един месец, и чак сега ме отговори. Станахме приятели в Brawl Stars и очаквайте много скоро видео на Brawl Stars с него. Обаче няма да продължам заради авторските права. Все още да. Не. Хора, последен опит правя. Ако стане, стане. Ако не, не. Това е. Просто не мога. 6 минути стана видеото. Така. Хора, и също така може да на стрим утре. Но не съм сигурен нищо. Не. Човек, просто трябва да го мина. Не чак толкова трудно. Буквално аз съм чувствам мелодията на един. Трета, просто нямам представа къде няма само че да взем. То аз вече видях къде, ама втората няма да взема, защото тук ще умра на 98%. И трета няма да взема, буквално само едната монета. Не, ще мина първото ниво, не мога. Тук ще взема трите монети. Нещо ми много важно от играта. Горе не знам дали виждате, обаче мисля, че много важно от играта. Сега да видим дали ще ме направим за първите. Сега втората монета е тук. Мишиган! Окей. Там. Бам! Ето я тук. Мишиган! Окей. Вече мисля, че няма мишигани. Не! Не, хора, не мога. Благодаря, че гледахте това видео. До следващия стрим, ако е утре, ако не е следващото видео. И чао!